Ма той е този часовник, верен ли бе, 2 без 10? Банята тук. Зарзалуйка. На кемюр отмериш. За вино го използва дяби траки това. Ще го видим в книгите за билки. Ето е хубавата череша, черната. Тиква има. Издуши ли се? Не, пардон. По-нормално. Уф, пак. Още не е излязло. Излезе. Да, да е затворен ли печката? Де? Къде? Отдолу да не пуши. Ме тя никъде не има тези. Значи... Затворна и кури. У Гърция правят едно на комина, дето... като патка прилича такова и варди от вятъра. Какво е това? Ми на комина, все едно една птица такава и пази да не духа вътре от него. Ми не знам. Той, какво е тук отнесени от вихара ли? Какво е бати? Викам тия снимки от коса. Аз снимам с камерата. Снимам навсякъде. Калинче, где ловете с нощи? Абе ние стинаме от този студ и стояме на топло. Никъде не сме оди. Паляйте ли печката с мен? Паляйме по твоя начин. Та до сутринта беше топло. До сутринта беше топло с... Слагайте дърва. Като с горно горени. Много, много запушено, мали? Ява ли отвори и бъдам трето. Ако стане ти че... Я кажи, ка правиш миш Маша? Ай, не знам. Забравя. Е, забравя. Не, то ще иди па натам. Е, да иди. После па оттам ще дойде па тук. Е, кака, няма да. Отвори и другата врата поне. И външната врата. Каринчо. Намали го този телевизор. Ще го спръзаш. Чуй сега. Слушам. Ти светла ли на тавали? Не. Не си? Даже съм забрал откъде са светва. Е, че аз се с ножика да мина си мисля. Е, ба ти си мислиш все такива работи. Не, да си оставя. Е, да са, да бе, да подпала тавана. Момичета, обичам ли. Нека се открият. Чака да сплюти. Отдай се на радостта да подариш. Него и що малкият къв е боксерин. Я са и тюбица. Стъклот. Еми. Течение е става грям. Затваряй, затваряй там. Затваряй, затваряй, затваряй. Та всичка, цялата. Затваряй, че чу коста. Да. Мали, мали. Пах, ти ще падне стъклото. Да. Само те спушил то, Петър, от западния. Сейчас
Сега чисто съм тук, а пари парто е му прижда. Сега е ти и почивете. Какво вечеряете с нощта? Чака ли ви да вечеряте? А, Бог? Добре. Бог не е много вред Бог. Много е. Я да отиде заедно. Да. Добре. Той ли е най-важното? Какво ви така ли? Вика, той ли е най-важното? Не е важно ли тя? Не, я го знам, той малко обича се подиграва. Обича се подиграва. И с калинчо ли го понася за себе. Тя е жена така, и тя. Обича приказано.